Какво е хостинг и как да избереш правилния? Хостингът е мястото, където живее твоят уебсайт. Там са твоите база данни, имейли, файлове. Те се съхраняват на сървър, който е като компютър и работи 24/7. Ето и видовете хостинг и кой за какво служи. Споделен хостинг. Това е хостинг, където хората споделят ресурсите на целия сървър вътре. Всеки си има отредени ресурси за него и е подходящ за малки сайтове, където не харчат много ресурси. VPS – виртуален сървър. Това е сървър, който има ресурси само за вашият уебсайт или само за вашите уебсайтове, които са на него. Той е подходящ за онлайн магазини, за сайтове с повече трафик, които са по-натоварени. Облачен хостинг. Той е мащабируем. Идеален е при трафик от хиляди потребители. А каква е разликата между VPS-а и облачния хостинг? При VPS-а обикновено там пакетите са VPS 1, VPS 2, VPS 3 и така нататък, докато при облачния хостинг ти можеш да апгрейдваш или само ръмта, или само процесора, или само нещо конкретно, което ти искаш. И двете служат като едно и също нещо, но разликата е при гъвкавостта при апгрейда. Ако сега започваш, започни с споделен хостинг, а когато вече виждаш, че ресурсите не ти достигат, мини към VPS. Обикновено в много редки случаи вече се минава към облачен хостинг. Вече когато имаш хиляди потребители, които работят едновременно с сайта ти и това пространство не достига от VPS-а.